Здравейте, хора! Днес ще покажа един интересен фокус. Малко ще разбъркам картите, защото са наместени. Така, сега почвам да бъркам и казвам на зрителите да кажа по някое време стоп. Да кажем сега. Това е картата ви. Така. И я слагам отгоре. Меся. Така, слагате тестето и казвате на зрителя да ви погледне в очите. Той ви поглежда. И казвате: картата ви е асо пика. Прав съм, нали? Да, прав съм и знам, че съм. Така. Много е лесен. Докато правите розетка, виждате най-долната карта. Дама каро в този случай, но не се получи розетка. Така че ще повторя. Пак ще се падне дама каро. Оп. Както и да е. И сега отдолу, не от средата, не отгоре, ами отдолу, за да вземете картата на зрителя. Хоп. И казва стоп. И вие показвате и казвате: запомни, това ще е твоята карта. И я слагате отгоре. Правите цепене, ако искате, месене, каквото искате правите. И накрая му казвате да ви погледне в очите и да си помисли за картата или нещо друго. И казвате: вече знам, че твоята карта е дама каро. Или нещо от сорта. Така. Надявам се, че ви е било забавно този фокус. Ще има скоро отново фокус. Оговарям се пак да направя с Кален. Ще видим дали той ще иска. Така. И благодаря за гледането. И до скоро виждане. Не знам дали виждате какво правя в момента. Това е мое фейк цепене. Вижте. Поп купа. Дама с пътия. Да ви го рекламирам за сега. Защото следващия клип според обмислям да е именно за него. Моя собствено. И бяха както преди малко. Да, благодаря за гледането и до скоро виждане!